Стойчо и Никола са все още ученици в Смолянската професионална гимназия по техника и технологии. За разлика от много техни връстници, обаче, на момчетата не са чужди общуването с природата и с Бога. Така при една разходка в планината, случайно попаднали на святото място, където преди десетилетия е бил параклиса свети великомъченик Георги Победоносец. И незнайно Господ един вид на докара до тук, видяхме го мястото, мислихме, историята не трябва да се оставя. Ще го докъде ни стигнат силите, ще го възстановим. На мястото в момента има малка ламаринена кутия, която съхранява иконата на светеца. Има и надпис, според който параклисът е бил построен през 15 век и разрушен от турците в 1720 година. После е възстановен и разрушен отново в една и съща година, 1967. Това е вековна история, която ние не трябва да я забравяме, защото нали, младите, особено в днешно време, не знаят нали, какво е да потърсиш Бога, а ние просто знаем, че Той е в сърцето и от така гледна точка решихме да направим това. За сега младежите са поставили дарителски кутии в няколко магазина и супермаркета Смолян. Трябват им към 400 лева, за да направят паметна плоча. Смятаме да направим и нещо повече, доколкото ни стигна средствата. От тия гръцките параклищата да остане някакъв спомен все пак. И може би да е място за поклонение. Да, защото доколкото знам, това място на Гергьов ден не се почита, не идват да... Поне с един молебен или с един водосвет да отбележат нали, светията, който е някога почитан тук. А ако се отзоват по-сериозни дарители, младежите мечтаят да възстановят светинята, чието разрушени зидове още личат.